see dead people. Put that on that beat. Go. Здравейте на всички YouTube зрители, които ще ме гледат. Пристигнахме днес за 2 нощувки в хотел Етър. В Етъра сме. Настанихме се в хотела. Това ни е гледката от тераската. Отиваме да обядваме и след това на хубава разходка. Ще показваме след това други забележителности около тази местност. Ето тук има рекичка хубава. Времето е топло, 24-5 градуса и сме готови за нови приключения. Това ни е хотела. И отиваме към музея. Взехме билетчета. И отиваме натам. Валявица. Влизаме в къщата. И какво да видим тук? Работилница. Тате, това е работилница. Е, тук на телевизора, виж. Как си тук виж на телевизора? Как си изработвали дрифт? Който не е разбрал, това е музеят. Едно време е било село. Сега вече е направено за туристи. Седло. Конска юзда. Дамски ръкавици. Обувки. Дамски обувки.
Паласка за патрони. Табашка, престилка. Лили, бутуши, тежки бутуши. Огромни. А так, фай. Малко ли? Буду. Мъжки клечени обувки. Голяма. Айде. Ето едно време, 19 век, как са живяли хората. Как са се обличали. Бебето как спинка. А що ще спинка? Комина. Печката. Лепечка. Преждите тук. Ето тук едно време са живяли някакви хорица. Сега ще ходим в друга къща. Сега пак. Много къщи. Да, много красиви къщи. То е лека вечер. Тук телефончето. Часовник. Верен ли е часовника или? Той не работи. Айде тук. Ще видим друга ли къща? Направихме една разходка. И сега чакаме една жена да отвори магазина. В този момент нашият син падна на земята като круша. Чакаме една жена да дойде да си вземем тахан, някаква друга билка и по една вода, защото сме много жадни. Направихме една разходка. Около 40-50 минути, близо час. Да. Спри да се обаждаш. Обаче, да. Не ми прекъсвай влога, ако обичаш. Ела на камерата да те видят хората. Как са се припитавали, Да. какви носи, какви дрехи са носили. Да. Какви дрехи. Нещо ти да кажеш. Виждам, че имаш желание да говориш. Ела пред камерата да кажеш нещо. Ела. Те е срам. Ела. Не. Гледай го. Не знам дали записвам още. Ако записвам, добре. Ето го и досадния син, който ми развали влога. Отиваме да почиваме и утре ни чака тежък ден, защото ставаме сутринта, закусваме и отиваме на други места, интересни, и ще показваме още материал. Peace! Ще кажеш ли нещо на камерата? Не. Развали ми влога и сега си бишута. Ето ги къщичките, само че ние минаваме от другата страна. Тук е хубава пътека с реката. Много красиво. Препоръчваме с две ръце да се дойде и да се посети това уникално място в България. До град Габрово. Хотел Етар. Настанявате се за една-две нощувки, колкото желаете. Музея е точно до хотела. Права линия.
идвате и се разхождате. До Троян, до Дряново, до Шипка. Има много места, които може да се посетят. Това е хубаво мостче. Приятна вечер ви желая. И утре ще покажем другите забележителности от деня. И така започва вечерта с един хубав бургер. Хубави картофки и едно хубаво бургерче. Оха! И на здраве! Let's go! О, това суфленце, как ще го боцна? Сладоледче, боровинки. О, това хубаво суфленце. Бон апети! Добро утро, пиленце! Пиленце! Наспахме се, закусихме. Хубави яйчица. Реално това е хотела. Ресторантът е тук долу. И се отправяме към... Ще е изненада. Ще покажем после къде ще ходиме. Само ще издам, че отиваме в Дряново. То е на 40 минути път. От тук. Какви цветя. Пристигнахме първата дестинация. Соколски манастир. С колата е от хотела около 10 минути. Тук има за децата зад манастира голяма площ за игра и отиваме към манастира. Сергийка с джунджурийки. Много приятно манастирче, много красиво. Ето го манастира. Някакъв човек е така връзка сложи. Водичка от Стара планина. Пристигнахме от хотела до тук
До Дряново е Ако ме не бак. около 15-20 минути с кола. Пещера. Тук е хижата. Пещера. Може да знаеш, Имаме втора, нямаме сега. Вижте им, че правиш Welcome to the Freedom Ski. Влезахме в пещерата. По 10 лева билетчето. Сложихме печата. И време за разходка в пещерата. Как ще минем от тук? Много ниско. Ран може да ми е. Какъв процеп. Това дупка. Минахме, бе. Так. Виж горе каква дупка има. Тук има паркинг, заведение, пещерата е там. Сега отиваме към манастирчето. Тук има мост, минаваме по мостче. И ето го в Дряново манастир. Ето там дойдохме. Магазинче за сувенири. Тук манастирчето. Тук е част от манастира. Всичко е запазено. Ето и след един час каране от Габрово пристигнахме на връх Шипка. Но сега си изкачвахме по стълбите отдолу. И сега финалните стълби ни очакват до върха. Ето вече изкачихме се.
сме горе. Каква красота. Правим едно кръгче. Да видим за билети нещо. Влизаме вътре. Да, вече сме вътре. Влезнали. Това е нашата история. По малки стълбички тук се качихме. Се качваме нагоре. Ето го във втория етаж. Това са останки. Ето и войната. Тук сме на третия етаж. Леле, всичко е запазено. Това са мечове, пушки и униформи. Полченска униформа. Отгоре сме. Качихме се. Ну да, Макс, Така като стоиш там няма да ти. може от от следващия чинията. Еми, така приключва нашия влог, нашето пътешествие на Шипка. Влезахме вътре, разгледахме. Красива България. И ще има скоро пак влог, само че не от България, от друго място. Така че следете канала High on Life. Ето го и дрона, който ни следи през цялото време. Ето го и българския флаг, само че няма вятър. Благодаря за гледането. Може да последвате канала, за да разглеждате България с нас. Да сме заедно.
да не изпускате интересни неща.